Аре, дайте вече! Едно, две, три. И са! Кой първи? На, искаш? На! Моля. Бей, че снимам. Имаше време, кога се пързали с... Я! Топката е първа да я еде. Само ти ли няма да се спускам? Ще се спусна, спука. На мен ми мина времето за спускане. Космаки с газаки с осмаки с газаки. Жат картон! Но ще да иска вие забием от суна в земята. Да ви го накарам. А можеш ли прав, да? Браво, това е. Не. Не, аз смееш да се спуснеш, братле, без да се държиш за земята. Прав. Аз ще по-отладна, тук и няма сък. Бе, много. Ще се прекутам. Я може да се сега гледай, сега ще направя другото. Ще ми го обърни телефона до тук. Да, се пробия. Чакай. Гледай са, леко оператора. Майфе. Оператора, се пречукаш. Николай, гледай. Я. Беше смешно! Не, това беше